Импротеатър, където никой не знае какво се случва, включително и хората на сцената. Ще разберем малко повече за Завой направо. Как започна с импрото и от колко време се забавлявате така? Започнахме с Завой направо преди около една година, когато се роди идеята. Ние с Петър събрахме екип, започнахме репетиции, където се изучавахме на основите на импровизационния театър. Аз, Робърт Ваханян, Слави Стоянов, Славяна Иванова. Това сме тримата души с професионално актьорско образование. Аз лично се забавлявам така цял живот. Специално с импрото започнах и аз долу-горе около преди една година. Кое е най-странното нещо, което се е налагало да изиграеш? Няма това възприятие странно, тъй като там можем да се превъплатим във всеки един образ. Каквото публиката пожелае, ние можем да се превъплатим в него и да го изиграем. Наскоро бях гълъб. Странно няма. Мога да кажа кога съм се чувствал, кога изживях кошмар на сцената. Аз тогава не бях се разсеял нещо и се смени ситуацията. И аз се озовах на сцената, не знаейки изобщо кой съм, какво правя там, с кого трябва да говоря, в какъв контекст трябва да съм. И това беше абсолютно автентично импро. Това съм го сънувал и съм се будил в облям в пот и живях го на сцената. Защо според теб хората ще им е интересно да гледат? Най-малкото, защото нашето шоу е изцяло импровизирано. Всичко, което правим и показваме на сцената е ново, оригинално, за пръв път и не сме го репетирали или подготвили предварително. Реално те ръководят всичко, каквото се случва. Както е казал великия Шекспир, този свят е сцена, където всички хора сме актьори. Да заповядате на 13 май от 7:30 вечерта в ФКЦ Варна, зала Европа, където ще се проведе нашето 5-то издание на импровизационно шоу Завой направо с режисура на живо. Трябва да спомена и да отбележа, че цялото това нещо се случва благодарение на Фонд Култура към община Варна, както и на агенция Скил, която предоставя възможност за място за нашите репетиции. И така, импротеатърът е доказателство, че понякога най-забавните моменти се случват, когато нямаш никакъв план.